30 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздуха е 52%, атмосферното налягане е 1009 хектопаскала около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще е слънчево и почти тихо. При вечер е възможно на места да превали слаб дъжд. Максималната температура днес ще достигне 34 градуса.